Анархията работи. От Питър Гелдерлус. 2010 година. Книгата е издадена в България от Федерация на анархистите в България в електронен вариант и може да се свали от сайта anarchy.bg. Стига приказки за старите дни. Време е за нещо велико. От теб искам да излезеш и да го направиш. Том Йорк. Книгата се посвещава на прекрасните хора от склотовете Руин Амалия и Ла Револютоса, както и киевския инфошоп, които създават работеща анархия. Въпреки, че тази книга започна като индивидуален проект, накрая твърде много хора помогнаха да се осъществи, чрез корекция, проверка на фактите, събиране на източници, редактиране и друго. Повечето от тях предпочитат да останат анонимни. За да отбележи само малка част от тази помощ, авторът би искал да благодари на Джон, Хосе, Вила Кула, АА, Л, Джей и Джи за предоставането на компютърна връзка през годините на премествания, изнасения, катастрофи, вируси и т.н. Благодаря на Джеси Дотсън и Кети Кларк за помощта в проучванията по друг проект, който накрая използвах в тази книга. Благодаря също на С и Е за заемането на паролите им за свободен достъп до базите данни, достъпни само за студентите в университета, но не и за останалите от нас. От автора. Българското издание на книгата също бе изработено колективно. След няколко години на доброволен труд на различни хора – Молан, Радовид, Гери, Георг и мнозина други, то най-сетне ще види бял свят. Хората, работили по него, неизменно сме оставили своя отпечатък върху оригиналния текст. За нас няма свещени текстове и, ако сме добавили някъде бележки към оригинала или сме допуснали неволни неточности, то е от желание да направим книгата възможно най-полезна за читателите. Вероятно са възможни редица подобрения, но предпочетохме да издадем с малки слабости, вместо да търсим перфектното издание някъде в далечното бъдеще. От Федерация на анархистите в България. Има скрити истории навсякъде около нас. Растат в изоставени села в планините или в свободните места в градовете, втвърдяващи се под краката ни върху останките от общества, различни от всичко, което познаваме, нашепващи ни, че нещата могат да бъдат различни. Но политикът, който знаеш, че лъже, менеджерът, който те наема и уволнява, собственикът, който те изгонва от земята си, банкерът, който притежава къщата ти, професорът, който оценява публикациите ти, ченгето, което управлява улицата ти, репортерът, който те информира, лекарят, който те лекува, съпругът, който бие жена си, майката, която наказва с шамари, войникът, който убива вместо теб и чиновникът от социалните служби, който събира миналото и бъдещето ти в папка на стената, всички питат: какво би направил без нас? Би настъпила анархия. И дъщерята, която избяга от къщи, автобусният шофьор в стачка, ветеранът захвърлил медала, но запазил карабината си, момчето избегнало самоубийство чрез обичта на приятелите си, прислужницата, кланяща се на хора, които дори не могат да сготвят храната си, имигрантът, пресичащ пеша пустинята, за да види семейството си, хлапето, отиващо в затвора, защото запали мола, построен върху детската му площадка, съседът, който почиства люлеците в кварталния буренак с надеждата някой да го превърне в градина, стопаджията на широкия път, доскорошният студент, който се отказа от кариера, осигуровки и дори храна, за да пише революционна поезия за хората. Може би всички ние можем да го усетим. Нашите шефове и потисници се страхуват какво биха направили без нас. Техният страх е обещание. Най-добрите неща в живота ни вече са анархия. Въведение. Анархията никога не би работила. Анархизмът е най-забележителното от революционните социални движения, възникнали от борбата срещу капитализма. Той се бори за свят, свободен от всички форми на господство и експлоатация. Но в основата му стои едно просто и убедително предположение. Хората знаят как да живеят собствения си живот. И се организират помежду си по-добре, отколкото би ги организирал който и да е експерт. Другите цинично твърдят, че хората не знаят кое е най-доброто за тях. Че имат нужда от правителство, което да ги защитава, че някоя политическа партия някак си би могла да защити интереса на всички членове на обществото.
Анархистите отговарят, че решенията не трябва да се вземат централизирано от някое правителство, а властта трябва да е разпределена. Всеки човек трябва да е представител на обществото и всички трябва да имат свободата да създават мрежите и връзките, от които се нуждаят, за да посрещнат нуждите си с помощта на останалите. Образованието, което получаваме под надзора на държавата, ни учи да се съмняваме в способността си да се организираме. Това води мнозина до заключението, че анархизмът е непрактичен и утопичен. Това не би могло да сработи. Но всъщност, анархистската практика вече има дълга история и в много случаи е била твърде успешна. Повечето исторически книги ни разказват подбрана история, замазвайки факта, че всички компоненти на анархистското общество са съществували някога и че за хилядолетия са избояли безброй много бездържавни общества. Можем ли да сравняваме безвластното общество с държавническите и капиталистическите общества? Видно е, че иерархичните общества работят добре според определени критерии. Те се справят изключително ефективно в завладяването на съседите и осигуряването на огромни богатства за управниците. От друга страна, при промени в климата, недостиг на храна и вода, пазарни сътресения и други сериозни глобални кризи, иерархичните модели не изглеждат особено стабилни. Историите в тази книга показват, че анархистското общество се справя много по-добре с задоволяването на нуждите и желанията на всички негови членове. Множеството примери от вчера и днес, които демонстрират как анархията работи, са потулвани и изопачавани заради революционните заключения, които бихме могли да си изведем от тях. Можем да живеем в общество без шефове, господари, политици и бюрократи, общество без съдилища, без полиция и без престъпления, без богати или бедни, общество свободно от сексизъм и хомофобия, в което раните от вековете на робство, колониализъм и геноцид най-накрая могат да бъдат излекувани. Единственото, което ни спира, са затворите, организацията и манипулациите на управляващите, както и липсата на вяра в собствените ни сили. Разбира се, не е задължително анархистите да повтарят миналото. Ако някога извоюваме свободата да управляваме живота си, вероятно ще изработим съвсем нови подходи към организирането, които подобряват вече изпробваните и доказани форми. Какво точно е анархизмът? Цели томове са изписани в отговор на този въпрос и милиони хора са посвещавали живота си на създаването, разширяването, утвърждаването и борбата за безвластие. Има безброй пътища към анархизма и безброй начала. Работниците от 19 век в Европа, борещи се срещу капитализма и вярващи в себе си, вместо в идеологиите на авторитарните политически партии. Туземните народи в борбата си с колонизацията, възраждащи своите традиционни хоризонтални култури. Студентите в университетите, събудени от депресията и отчаянието. Мистиците в Китай от преди 1000 години или в Европа от преди 500 години, борещи се срещу правителството и организираната религия. Жените въставащи срещу авторитаризма и сексизма в лявото пространство. Няма централен комитет, който да раздава членски карти и няма стандартна доктрина. Думата анархия значи различни неща за различните хора, но има няколко основни принципи, с които повечето анархисти се съгласяват. Автономия и равенство. Всички хора заслужават свободата да организират живота си, както намерят за добре. Структурите за вземане на решения трябва да са хоризонтални, а не вертикални, така че никой да не се налага никому. Трябва да осигуряват възможността да влияеш на решенията за сметка на властта на другите. Анархизмът се противопоставя на всички насилствени йерархии, включително капитализма, държавата, расовото господство и патриархата. Взаимопомощ. Хората трябва да си помагат един на друг доброволно. Отношенията на солидарност и великодушие създават по-здрава обществена спойка от отношенията, почиващи на закони, граници, затвори и армии. Тъй като никой не притежава власт над другия, хората увеличават общата си сила, като създават възможности да работят заедно. Свободно договаряне. Хората трябва да бъдат свободни да се кооперират с когото искат, както намерят за добре.
Например, да бъдат свободни да откажат всяка връзка или споразумение, за което преценят, че не е в техен интерес. Всеки трябва да бъде свободен да се движи свободно, както физически, така и в обществото. Анархистите се противопоставят на границите от всякакъв вид и недоброволното категоризиране на гражданство, пол или раса. Пряко действие. По-правилно и ефективно е направо да се постигат целите, вместо да се разчита на власти и представители. Свободните хора не молят за промените, които искат да се случват. Те създават тези промени. Революция. Днешните закрепостени системи на насилие не подлежат на реформиране. Онези, които държат властта в йерархичните системи, са същите, които постановяват реформи и обикновенно го правят, за да запазят или разширят своята сила. Системи като капитализма или расизма са форми на война, подхранвана от елитите. Анархистската революция е борба за събаряне на тези елити, за да се създаде ново общество. Самоосвобождение. Освобождението на работниците е дело на самите работници, твърди един стар лозунг. Това важи за всички групи хора. Трябва да се борим сами за своята собствена свобода. Свободата не се дава, тя се взима. Няколко думи за вдъхновение. Плурализмът и свободата не са съвместими с общоприетите идеологии. В историята има много примери за анархия, които не са анархистки. Хората в повечето общества, които успешно са живеели свободно, без принудата на правителството, не са се наричали анархисти. Този термин навлиза в употреба в Европа през 19 век. Анархизмът като самоосъзнато обществено движение съвсем не е толкова всеобхватен, колкото желанието за свобода. Би било грубо да наричаме анархисти хора, които сами не са се нарекли така. Но можем да използваме други понятия, за да опишем практическите примери на безвластие. Анархия е състояние на обществото, свободно от правителство и насилствени йерархии, съставено чрез самоорганизирани хоризонтални взаимоотношения. Анархистите са хора, които са се самоопределили със социалното движение или философията на анархизма. Антиавторитаристите са хора, които заявяват желание да живеят в общество без насилствени йерархии, но доколкото знаем не се определят като анархисти. Или защото не познават това понятие, или защото не считат специфичното анархистско движение за подходящо в техния случай. Но все пак анархистското движение като такова възниква в Европа и разви своето виждане за света върху тази основа. В същото време има много други борби срещу властта, които произлизат от различни виждания и нямат нужда да се наричат анархистки. Общество, което съществува без държава, но не се определя като анархистко, е бездържавно. Ако това общество съзнателно работи да предотврати развитието на йерархии и се характеризира с равенство между членовете си, човек може да го опише като анархическо. Примерите в тази книга са избрани в широк обхват от времена и места, общо около 90. 30 от тях са категорично анархистки, останалите са бездържавни, автономни или съзнателно антиавторитарни. Повече от половината от примерите са от днешните западни общества. Една трета са извлечени от бездържавни общества, които ни дават поглед върху обхвата на човешките възможности извън западната цивилизация. Останалите са няколко класически исторически примера. Някои от тях, като Испанската гражданска война, са цитирани многократно, защото са добре документирани и разполагаме с изобилие от информация. Броят на включените примери прави невъзможно разглеждането на всеки от тях в детайлите, в които заслужава. В идеалния случай читателя би бил вдъхновен да разгледа тези въпроси сам, извличайки практически уроци от усилията на тези, които са работили преди него. В тази книга ще стане очевидно, че анархията съществува в конфликт с държавата и капитализма. Много от примерните общества, посочени тук, бяха напълно разрушени от полицията или завоевателните армии. Системното потискане на алтернативните общества е съществена причина да няма повече примери за работещи анархии. Тази кървава история налага извода, че за да бъде цялостна и успешна, една анархистка революция трябва да бъде глобална. Капитализмът е глобална система,
постоянно растяща и колонизираща всяко автономно общество, с което се срещне. В дългосрочен план нито една общност или страна не може да остане анархистка, докато останалата част от света е капиталистическа. Би трябвало една антикапиталистическа революция да разруши капитализма изцяло или самата тя ще бъде разрушена. Това не значи, че анархизмът трябва да е единна глобална система. Едновременно могат да съществуват много различни форми на анархистски общества и те на свой ред могат да съществуват редом с общества, които не са анархистки, стига последните да не налагат с насилие властта си. Следващите страници ще покажат огромното разнообразие от форми, които анархията и автономията могат да приемат. Примерите в тази книга показват как анархията работи за период от време или успява в някакво отношение. Всички такива примери непременно ще останат частични, докато капитализма не бъде премахнат. Те са поучителни със своята слабост, но и с силата си. Освен че представят образ на хора, създаващи общности и посрещащи нуждите си без началници, те поставят въпроса какво се е объркало и какво да направим по-добре следващия път. И накрая има някои повтарящи се теми, върху които може да бъде полезно да се спира по време на четенето на книгата. Изолация. Много анархистски проекти работят твърде добре, но оказват влияние върху живота на малък брой хора. Какво поражда тази изолация? Какво допринася за нея и какво може да й се противопостави? Съюзи. В редица примери анархисти и други антиавторитаристи са предадени от предполагаеми съюзници, които саботират възможността за освобождение, за да вземат властта за себе си. Защо анархистите са избрали тези съюзници и какво може да научим за това какви съюзи да правим днес? Репресии. Автономните общности и революционните активисти са били унищожавани непрекъснато от полицейски репресии или военни инвазии. Хората са сплашвани, арестувани, измъчвани, убивани, а оцелелите е трябвало да се прикриват или да се откажат от борбата. Общности, които са оказвали поддръжка, са се оттегляли, за да защитят самите себе си. Какви акции, стратегии и форми на организация най-добре помагат на хората да понесат репресиите? Как могат онези отвън да окажат ефективна солидарност? Сътрудничество. Някои обществени движения или радикални проекти са избирали да вземат участие или да се приспособят отчасти към съществуваща система, за да преодолеят изолацията, да достигнат до повече хора или да предотвратят репресиите. Какви са преимуществата и недостатъците на този подход? Има ли начини да преодолеем изолацията и да избегнем репресиите без него? Временна полза. Много от примерите в тази книга вече не съществуват. Разбира се, анархистите не се опитват да създадат неизменими институции, които да живеят сами за себе си. Всяка организация трябва да изчезне, когато повече няма нужда от нея. Като разбираме това, как можем да вземем възможно най-много от мехурчетата автономия, докато съществуват? Как те могат да продължат да ни носят информация, след като са изчезнали? Как може серии от временни ситуации и събития да оформят цялостна представа за социалната борба и новото общество? Тънкият момент с представянето. Винаги, когато беше възможно, търсехме директни впечатления от хора с личен опит в борбите и обществата, описани в тази книга. В някои случаи това беше невъзможно поради непреодолими бездни в пространството или времето. В тези случаи трябваше да разчитаме изключително на писмени впечатления, обикновено записани от странични наблюдатели. Но представянето поначало не е натурален процес. Страничните наблюдатели проектират свои собствени ценности и опит върху това, което наблюдават. Разбира се, в общуването между хората всяко нещо трябва да бъде представено от някаква гледна точка. А външните наблюдатели могат да допренесат с нови и полезни гледни точки. Обаче, нашият свят не е така прост. С разпространението и налагането на европейската цивилизация навсякъде по планетата, наблюдателите, които тя изпраща, са общо взето изследователите, мисионерите, писателите и учените, заели страната на властващия ред. Тази цивилизация признава само на себе си правото да интерпретира своята и другите култури. Западната мисъл на сила е разпространена по света.
Колонизираните общества са били разрушени и експлоатирани под формата на робски труд, икономически ресурси и идеологически капитал. Незападните народи са представени на Запад по начини, които потвърждават западните представи за света и чувството за превъзходство и оправдават продължаващия имперски проект като нужен за доброто на народите, които биват цивилизовани на сила. Тъй като анархистите се опитват да премахнат властовите структури, отговорни за колониализма и много други злини, тук се отнасяме към тези различни култури с доверие, за да можем да се учим от тях. Но ако не сме внимателни, лесно бихме попаднали в заучения евроцентричен модел на манипулиране и експлоатиране на тези култури като свой идеологически капитал. Когато не успявахме да намерим никой от въпросната общност, за да разгледа и критикува нашата собствена интерпретация, се опитвахме да поставим разказвача в разказа, да разрушим неговата собствена обективност и невидимост, преднамерено да оспорим валидността на нашата собствена информация и да предложим представяне, което е гъвкаво и скромно. Не знаем точно как да постигнем този баланс, но се надяваме да се научим с времето. Някои наши другари, произхождащи от коренните жители на колонизираните земи, чувстват, че белите хора нямат право да представят коренните култури. Тази позиция е особено оправдана предвид факта, че за 500 години евроамериканското представяне на туземните народи е самообслужващо, експлоататорско и свързано с продължаващия процес на геноцид и колонизация. От друга страна, част от нашата цел с публикуването на тази книга е да противопоставим на историческия евроцентризъм на анархистското движение и да се окуражим за отваряне към други култури. Не бихме могли да го направим, като представяме само историите на бездържавност от нашата собствена култура. Авторът и повечето от хората, работещи върху тази книга в редакционната й част, са бели. Не е изненадващо, че написаното отразява нашия произход. Всъщност, самият централен въпрос, който тази книга задава, дали анархията би работила, изглежда евроцентричен. Само хора, които са заличили паметта за собственото си бездържавно минало, могат да се питат дали имат нужда от държава. Ние разбираме, че не всеки споделя тази историческа слепота и че това, което публикуваме тук, може да не е полезно за хора от друг произход. Но се надяваме, че с разказването на истории за култури и борби в другите общества, бихме помогнали да се коригира евроцентристската самодостатъчност в някои от нашите общности и да станем по-добри съюзници и по-добри слушатели, когато хора от други култури изберат да ни разказват своите собствени истории. Един читател ни посочи, че реципрочността е основна ценност в традиционния мироглед на повечето народи. Ако анархисти, които са предимно европейци или американци, ще вземат уроци от местни или други общности, култури и народи, какво ще предложат в замяна? Надявам се, че предлагаме солидарност според възможностите си, разширяване на борбата и подкрепа за хората, които се борят срещу властта, без да се наричат анархисти. В края на краищата, ако сме вдъхновени от определени общества, не трябва ли да направим повече, за да приемем и подкрепим тяхната продължаваща борба? Книгата на Линда Смит «Методологии на деколонизиране, проучване и местни народности» предлага важна перспектива върху някои от тези теми.